Днеска ще има поредния епизод на Roblox. Даже не поредния, а първи епизод. Ако ви харесва Roblox, пишете в коментарите. Не, че имам много зрители, но ако искате да имам, пръснете лайкчето, абонирайте се и да започваме, защото времето лети. Така, Никола, от кой акаунт си? Добре. Понеже днеска предлагам да играем някоя по-лесна игра. Примерно, може и по-трудно. Добре. Ами тогава днеска ще играем на някоя ето на тази игра. Да, знам, че не ти е най-любимата, но не я и мразиш. Затова не я избрах. Не е най-добрата, но не е и най-лошата. Така, дуел. Да влизаме ли? 2 плеера. Натискай 2 плеера, за да можем да се паднем в отбор. Влезна ли? Къде си? Дуел. Айде, натискаш 2 плеера, 2 плеера. Чакай. 2 в 2, 2 в 2. Айде. Сега натискай click to play. Добре, айде. О, аз съм от твоя отбор. Много яко. Там са. О, не, аз застрелих. Не съм най-добрия и между другото имам лек бък. Убих ли я? Не! Как? Оцелих я, после ще го видиш на видеото. Аз ти казвам. Никола, после ще го видиш на видеото, оцелих я. Най-много, понеже, защото е глично от такова. Никола се крие от тебе, защото ти си по-силен. Аз обаче знам. Убихте! Не! Нищо. Успях да те убия. Това поне ми дава 1 кил. Зарежда ми с кого да играя. Ами, добре. Не. Да се падна да носи тебе. То всички играят. И за това аз трябва да изчакам. О, не, аз съм срещу тебе. Аре, давай. Не, моите NPC май. Моите нуб. Убих ли те? Не. Оцелихте. Оцелих го, yes! Добър съм. Не съм зле. Кое? Не, бро, моят беше NPC. Аз трябва да ти признавам, моят беше NPC и аз направих цялата победа. Ето и това пак е NPC. Виж го. Едва го оцели. Му викаш слаб. Казах ли ти? Той баси NPC-то. Ох. Никола, аре в големия коридор. Мъжката. Оцелих ли те? Не, другият те оцели. И двамата те оцелихме, обаче той беше първи. Отивам при оная. Ето тази, дето сега ти е помощничка. Да, тази е много слаба. Буквално ще видиш на клипа. Първия рунд я бях оцелил, но не ми го зачете. Ще видиш.
Дано да се паднем. Заедно ли сме? Ес. Ес бе, бат. Къде? Къде? Пред нас. Уби ме! Уби ме! Уби го! Уби го! Унази е слаба. Аз ще гледам. Къде е тази? Ето я! Тук е! Пред тебе! Браво бе! Браво! Машина! Аз колко хила имам? Аз май съм малко пред тебе. Да, аз имам 2-3. Аз имам 3. Брат, аз съм на трето място. Ти знаеш ли, че аз съм на трето място? Ама чакай, аз не играя с тебе в момента. Не! Уби ме някакъв. О, не. Аз падам. What? Аз съм много по-надолу. Ама аз имах 3 кила. Не знам. Убих един. Добре, а ти колко? What? Аз съм пред тебе? Да, пред тебе съм. Дано да се паднем отново заедно. Не! Не, някой ме уби. И аз така. Моята е паси нуба. Крие се зад камиона като зубър. Добре, успя да го убие. Защото другата беше по-слаба от нея. Нали си спомняш, онази дете е като NPC? Не, уби ме! Уби ме, защото ми гледа. Защото... това. Защото се разсеях. Аз признава, бягай. Не умирай! Човек, отпадам заради тебе! Не заради тебе, Никола, спокойно. Брат. Какво да кажа? Значи в началото стартирам като уникален. Ти знаеш ли, че този под тебе съм аз? Къде отидох? Аз се спаднах. О, не. Не! Как ме оцели? Човека просто цели на някъде и супер случайно ме оцели. Бико! Едно в едно сме. Не, брат, направих един кил и умрях. Този под тебе, знаеш ли кой е? Аз съм. Не бе, брат, аз говоря за... Нали виждаш, че има една лента? С различни хора сме, ей! Убих го! Yes! Най-после аз да помогна за победата. Аз съм пред... Не, как така? Аз съм пред тебе. Аз не съм NPC. Едно в едно сме и някакъв ме уби буквално през стената. Добре, да кажем, че е добре. Тук и двамата с NPC-та. Добре, 2 кила, кой ти ги подарява? Аз съм червения. Аз съм пред тебе с 2 кила. Вау! Дано да се паднем заедно. На мен сега ми зарежда. Заедно сме! Ей! Защо? Добре. Мен ме е страх, аз леко се напитам. Къде си? Уби го! Как бе, брат? Пак ще видиш на клипа, ще видиш как го оцелих.
Добре съм, добре играя. Аз съм 9 кила, ти си 6. Не е зле. Никола, късмет. Браво, бе! Нищо, че те победи. Никола. Ехо. Така, чуваме ли се, Никола? Къде? Ехо, Никола. Жив ли си? Никола. Победа! Никола. И така, хора, надявам се, че клипът ви е харесал, защото на мен лично ми хареса. Трябва да ви кажа, че на Никола му бъгна и не успяхме да довършим клипа, но се забавлявахме и може да направим още един клип. Сега лепвам и спирам камерата. Айде, чао!